Здравейте хора, днеска снимам отново зомби сервер. Тук ни убиха. Виждате. И не мога мина, бе. Ще скипна клипа за малко и ще се върна. И убихме го. Се върнем след малко. И върнахме се. Добре. Такива. Искам да отида в другата стая. Трябва да го съвърнем след малко, да го намерим. И не я намерихме. Ще се катим горе, да видим нещо интересно. Значи са крием. И тук е перфектното място. И съмахме зомбите. Най-гадното место. Опа, ще ме бият. Тук се скрием. Значи, сега ще ги издърнем. Тук по принцип има зомби, такива бомби. Няма. Опа, това не е. Бързо. Гадост! Ще ме бият. Бързо! Ай, тук има! И убиха ни. Добре, че е разпал. Топа с джекпак. Рестартират мапа. Ще го скипнем, докато рестартират мапа. И върнахме се, това е най-хубавия мап. Тук има съборни коли, като гледам. Къде сте зомбите? Не съм се матч. И убиха ме. Да ти зомбите умръсна. И сега поудягайте. Значи сега трябва да чакам поне 10 часа, докато не ме спалнат. Го скипваме по време на време. Влизам друг сървър. Трябва да чакаме. Това е сърф. Сървър. По принцип аз бях с другото оръжие. И върнахме на бомбата. И убихме двама. Това сте късаме. Вече я разправя. Готвим бомбата и го. На минут на бомбата и нито ми. Тук е скапан сервер, ще влезем друг зомби сервер, ще го скипнем като влезем. И ето пак на този сервер. И ето влязахме. Тук всеки говори. Дай ние се включим.
Написах им, кажете хей на YouTube. Сега трябва тук чакаме. Тия тук се крият, сигурно в Jackback Servers. Много тъпо. Ще го скипнем пак и влизаме в този сервер. Да я знам какъв е. И влязохме. Това е най-нормалният сервер. DJB. Сега път ще трябва да чакам. Ето влязохме. То не е респаун, ще влезем в респаун сервер, ако искате. И върнахме се, сега играем в един друг сервер с Golden Axe. И няма никой. Тук Golden Axe струва 8000 май. О, да мога слизам. И убихме го. Убихме то. Ама някой не уби. Убихме го. Да. Бързо. Така. Его е взел този Golden Axe. Ай, не е взел. Не е жалко, бе. Спираме. Да. Отвън от кулата е... Вземава пето. Те са хакери, вижте. Така, качихме се. Я пробвам тук да бим. Те са бити. Чакалем тук, ако дойде някой. Нема скоро дойде някой. Качваме се в кулата. Няма никой. Убихме го това. Това винаги чакали на кулата. Ето тук ще е тази червена точка ще влезе. Ай. Да проверим дали тук. Курника не е той. И убихме го. О! Сега ти бъгнат. Гледам пръстени. Уверяваме се. Да, качвам цели. Да. Навлизаш чужда територия. Не държа нова. И хитчот. И той е взел Голдена. Так няма не убие. Не мога да бия. Аз да презаредя. Не бихме това. Това всеки е. Бомба заварим.